А сладка? От време на време. Някой. А ти за себе си? Не. Що? Не знам. Да, в баровете най-често. Да, напоследък. Не знам. Прекалено съм взет да уча и слушам другите какво говорят. Слушам музика, излизам с приятели, ходя да спортувам. Излизам с приятели. Къде, например? Не знам. Не знам, нямам такава опция. Само по немски Само по немски уча, да. По цял ден? Да, аз за това, да. Къде? В центъра. Ама аз винаги уча по немски, моля ви се. И защото мама и тата ме накараха и аз исках. Искаш да учиш немски ли? Да. Аз защото разбрах за Грегори, че трябва да опитам. Защото мамето така каза. Трябваше да послушаме мамето. Цяло нищо особено. Обаче преподаването е добро. Това не е хубаво. НЕК го прави по-различно с това, че е НЕК, защото всички сме негри. И сме печени хора, които учат немски. И са дадени да четат всяка вечер шрифт в шрифт. С Харемов? Да. С Харемов? С Харемов много си. За какво си пишете? За гърдички. Не знам. Продължаваме напред. Изглежда развален. Не, напротив, купихме го преди един час. На диета съм. Това е диетично. Полезно. Не пред зрителите. Настояваме. Не. Ма защо ми ядеш микрофона, ма?